Господи, събрахме се Исуса Христе, Сина Божий, в Твоето име и Те молим. Погледни милостиво от нас, помилвай ни, прости ни, всеки ден съгрешаваме, с думи, с мисли, с дела, с поведение. Господи, не сме такива, каквито Ти искаш да бъдем, но ние разчитаме на Твоята милост. По милост, чрез благодат се спасяваме. Благодариме Ти, Господи, молим Те да благословиш съдържателите тук на този клуб, за това, че ни отвориха врати да събираме и да славим Твоето име. Благослови тях, домовете им, родовете им, роднините им, пази ги от всяко зло. Благослови ги, Господи, молим Те за тия тежко болни, които са ни помолили да се молиме. Господи, мили се за тия души. Молим Те за Величко Джамбазо, който има рак на устата, и цери го. Той желая да се молим за него и цери устите му, Господи, помилвай го. Молим Те за брат Васко, благодарим Те за подобрението Той. Молим Те за пълно изцеление да го видим между нас. Благодарим Те за подобрението и на Валентина, тя вече сяда спокойно на леглото. Молим Те да я видим да стане от леглото и да дойде тук и да прослави Твоето име. Благодарим Те, Господи, за всички тия, които са утеснени. Благодарим Те и молим Те и за Румяна, благословия и целия съвършено мир. Дай, благодарим Те, че издал сили да изхвърли цигарите, да ги остави. Молим Те, Господи, помагай на всички ония, които Те търсят. Молим Те за Етел в Америка, която пожела да се моли нашето събрание, да и даде Господ чадо, да и даде детенце, Господи. И аз сме свидетели на колко много такива жени даде дечица, дай и на Етел дете, да прослави името Ти и зарадвай този дом, зарадвай ни и нас, за това, че показваш милост. Молим Те, Господи, и за тия, които не ни приемат, които не ни разбират. Молим Те също така и за материалните нужди на тия, които са около нас. Молим Те и за Нови Хан, за това там място, където отец Иван събира нуждаещи, измъчени, самотни. Господи, благослови това дело и възпротиви се на всички ония, които пречат да се грижи Той и цялото това общество за тия изоставени, изпаднали хора. Господи, благослови домовете ни, дай ни физическо и духовно здраве да Ти служим. Благослови всеки един от нас, благослови Димитър Ярчев, смири се за очите му, Господи, помилвай го, помогни ни да се очистим домовете, защото ето виждаме бурята вдига покриви на къщите и виждаме, че Твоя гняв се разпалва срещу целия свят. Поради отстъплението, сили ни дай да се противим на греха, да отсичаме и да отричаме всяко влияние на противника. Пази домовете, пази роднините, пази църквите ни, Господи. Слава да бъде името Ти. Благослови това събрание. Поклон на святото Ти име. Благодарим Ти. Амин. За един, за Васил. Да? Последно поколение събрание с Тимито. Приема се молитвата. Това много занимават политика. Да? Тази жена, която иска детенце, една жена, тя облече на бяло, бяла кръв, свободи детенце, тя облече. Когато се молите за мисля всичко, нали аз ми дек, че едно дете го гледа. Тя той седи, той го гледа и той е запомнил. Така е изпълнил. Когато се моли за свещеник, когато са отворили, имаше голяма благодарност. Еми, трябва да сме благодарни, хората са ни отворили тук. Да ми благодариме. За рак на устата забравих името. Виждам брат Петър като тия черковните касички, една кутийка с процеп.
една кутийка. С процепи се пускат монети вътре. Това виждам за рак на устата. Ами трябва да се, да се помага за този човек. Един мирен договор трябва да му дадете и да се изповяда по мирния договор, защото, нали, вярвате или не вярвате, аз имам откровение, нали, Господ ми говори на сън, ще открия универсално лекарство против рака, и аз очаквам билка, но ми даде това мирен договор. Това универсално лекарство против рака, който го приеме от сърце, от сърце, и се покае и го остави, ще бъде изцелен. Който не се покае, но го приеме формално, няма да се. И аз ще ви кажа един списък, един пример. Една много грешна жена отива при един свещеник да се изповяда и почва да се изповяда и казва: пуша цигара и се напивам с алкохол. Той казал: и аз го правя. Ами имам книгите на Ванга и на Петър Дънов. Ами аз ги имам. Ами не помня какво беше още. А, тя казва: ами имам връзка с семейен мъж. Ами аз имам връзка с семейна жена. Ами аз забременях от него и абортирах. Ами и тая, дето забременя от мен, и тя абортира. И тя абортира. Това са двама души, на които се моли. Тя има рак на гениталите, той е рак на стомаха. Даваме мирния договор, молиме се за тях, тая жена оздравя, той си замира. Разбрахте ли ми какво става? Да. Еднакви грешници. Той си замина. Това е истината. Количев ми каза, отихна с него, до Орлов му оставени хора, мъж и жена, аз се моля за двама. Те така са казали ръце, молиме си, той ги помаза. Мъжа оздравя, тя не оздравя. И аз си казвам: вие за него повече го обичате, вие за него се... А аз си казах: покри главата си, защото това е най-малката зала. Нямам такова убеждение. И няма изцеление. Разберете, като каже Господ, днес ще трябва да се прави, трябва да се прави. Трябва да се прави. Няма убеждение. Една парсийска жена там от Вачекиро: брат Петре, победихме. Кво победихте? Свалихме погревалата от главите на жените. Е, голема работа. Голема победа сте направили. И ги лишавате тия жени от благословение. Така че вземете този мирен договор, разберете го, аз го вярвам, аз съм свидетел. Преди два дни и два у дома Митко Шишков, в книгата е записан огнено изцеление. И то ми се обади по телефона и вика: огненото изцеление. Кога да дойда да се видим? Огненото изцеление. Молихме се, изповяда се, каза, че е виновен, че е грешен. Директор е на едно, заместник директор на училище по хранене. И както седехме извън, що вика: огън, огън се запали в корема ми, горе целия. Рака и чест. Обаче покаява се, изповяда се, приема го другите хора. Абе, ти ли ще ми кажеш, а ти сега на къв се правиш, ти Мойсей ли си, нов закон ли си? Измисляш, нема нов закон, това съм чул, това казвам. Това е универсално лекарство против рака, против всички болести, а и рака отделно е казан. Изповядайте го, вярвайте го и така. Казвай, брат. За отец Иван. Да? Иван ли? Иван? Иван. Иоанн е истинското българско название на, на човек. Така съм го приел, но не знам как се казва той. Духовник, той е духовник. Значи тогава не, Иван трябва да е Иоанн. Иоанн е, да. Еми, и чувам това. И не давайте място на дявола. Точка. А кой им дава място на дявола? Той ли? Абе, нека ли прочетох, че варили ракия да продават, да се...
Да спасява... Всичко можеш да прочетеш, че праща момичета на магистралата. На магистралата, да. Аз това го чувам, когато казвам, днес проявявам и свободи. По телевизията той каза, че са проявили... По телевизията каза, че са проявили немърливост и са предизвикали пожара. Заради пожара е ясно. Ами по телевизията не се знае какво е. Телевизия не е истина. Там е лъжа. Питаха го журналистите. От Елин Пелин, помага ли ви кмета на времето още, партийния сред? Всички ми пречат. Всички ми пречат. Каквото реши ми да направя, ако мое нещо да направят, пак да ми напречат, да ми попречат, от Елин Пелин, това е вика положение. Аз го вярвам, че... Аз ви казвам. Това се опитва сега, пълно се отце Екимово да прави подобно нещо, далече от това място. А, да е далече. Дано пък там хората да се... Е, дано пък са други хората. Ама нема, аз на село Ребеха, да. Между вас не знам дали има хора, освен Марето да е. Извала, когато беше разградена църквата. Когато вътре книгата, Крави, Гобеда, беше разградена. Разградихме оградата, сменихме покрива течеше, тегнахме покрива църквата, я подновихме. И минавам един ден в ресторанта, бехме там обявах с Димчо, излизам аз от ресторанта и двама бабаите там. Ей, кой ти каза тук ти да пипаш църквата долу от Марци? Че ти смажем от Бой. Какво искате, бе, юнаци? Какво искате от мен? Немаш право там да ремонтираш, немаш какво да правиш ти там. Си някакъв, бояджията бил някакъв знак двуглав орел и не знам какво той го е бояджисал, трябва да го изработи, защото той е двуглавия орел от начало Русия. Еми да, еми да. Бояджията го е замазал и сега аз и замирал е. Обаче ти е пазният руския символ. След няколко месеца ние отиваме долу към Арци и същия този човек и да се щамери и тук има едно копче, за да говори, трябва да натисне тук и да получува рак на глас. Трябва да може ти да ми пръстиш. Ааа, сито си. Разбрахте ли какво става? Съпротива срещу това да се построи църква, да се ремонтира църква, да се направи нещо. Това е положението. Сега аз това чух, нали, да не разнасам яско кино, ги слушам го по... Помагат ли те там от Елин Пелин? Пречат, каза човека. Това е пречат. Не помагат, а пречат. Защото карал такива без... призорни ли, какви са бездомни, и карал да ходят да работят там на нивата. И колкото работят? А, искат да ядат, нали? А да не работят. Има един Христо, той също няколко 2-30 човека е хванал и ги храни. Еми, Бог да ги благослови тия хора, и ако можем и ние да помогнем с нещо. Само, че забравих некъде от Бургаско, май. С нещичко. Сега, извинявайте, искам да ви кажа нещо, което на сестрата го казах. Много ви благодаря. Знам, апостол Павел каза, готови сте да си извадите очите и да ми ги дадете на мене, но... Има няколко сестри, които ми носят яден. Това са 4-5 сестри. Едната носи едно, другата носи друго, не им си сърва. Благодаря ви, но сънувах сън, че тия сестри ме водят да вървя с тях. И знаете къде ме заведоха? В гробище. Разбрахте ли какво ви говоря? Много вкусни храни ми носят. А доктора, къде ме води, поле вика е това да го махнеш. Позоча ми е, вика, това нещо трябва да се махне. И не можеш тия вкусни храни, аз да го махнем. Разберете? Моля ми се, много ви благодаря, много ви обичам, но не желая да идват и да ви носите яден. Благодаря и на Боремира, кой беше донесен? Риба. Боремира ми носи риба, друг ми носи не знам какво, отвънат ми на вратата и ми носат ядене. Моля ви се, оставете ме на мир. Много ви благодаря. Искам да мина на... Какво беше? Плодове и зеленчуци. Плодове и зеленчуци на оцет и...
брела вода. Може и ядки също. А, ядките... Ядките са много... Това между другото, благодаря ви. Но костите са полезни. Айде стига за тия лекции. Не, защо? Не ви излизам. Полезно е. Знам, не ги знаете. От тебе да го чуваме, Панчо. От тебе да говоря това полезно, онова. Полезно е глада, после е полезно. А така? Все пак поста, след поста идва и захранването. А, след захранване. След поста захранване. Ами добре. По-малко. По-малко, да. Нали Исус след 40-тия ден яде? Е, аз не се гласа за 40 дни. Добре, казвайте една песен. 88. 8-8, така да, Мари. Това е любимата песен на сестра ми. Сетка е, давай то, защото ти ми ще го дадем. Това да го разчленим на части. О, грех свободы желаешь ли ты? Может, пречудно можешь, закрыв кровта, на зло победа желаешь ли ты? Пречудно можешь, има кровта, има сила, чудотворна мощь во кровта, на Христа, има сила, чудотворна мощь во кровта, скопана Агнеца. О, гордо свобода, искаш ли ты, страница. Страница номер 7.
Ама тук май няма фани. Как бе, къде има 500? Коя беше? 544. Бог е мой приятел. Да, Бог е мой приятел. Сваши ли да отговоря аз? Да, кажи. Така, това не е първата забележка ми правиш и аз се молих, Господи, какво да правя? Поправките беха навремени. Това чувам, това казвам, брат Петре. Не са навремени, защото не стават с нотите. Ти го чуваш, ама аз не съм сигурен, че не е от Бог. Не може поправки. Знаеш ли какво поправки направиха на Стоян Михайловски? Върви народе възраждение.
върви, народ е възроден и Бог ще те благослови. И поправките на комунистите го направиха да няма Бог, ще те благослови. Не може да поправяте. Това е авторите, ако този човек е писател, ще даде под съд. Разберете го, не си играйте с огън. Аз го познавам автора на тази песен. Нали Бог му е дал Божидар, се казваше, от 50-та църква, беше такъв диригент на хора. Кузманов. Божидар Кузманов. Ема трябва да го питаш Божидар Кузманов и да кажеш, може и тук да те поправя. Разбери, не ти вярвам на това, което си чул. Поправките са от Господа. Аз ти казвам, че има песни, на които ако може да ти си ги поправи, то не може да се изпее, защото сричките са или повече, или по-малко. Нали ти го мисли, че е правилно, обаче то ме дадено така, няма, не умувайте се, не поправите, защото утре ще почне да поправяте Библията и ще берете. Така, следващо. Велики Боже. Добре вечер на всички. С повечето не се познаваме.
Аз се казвам Георги Димитров. И родом съм от Силистра, живял съм в София доста време. Бях полицай доскоро. По настоящен живея в Финландия. И се занимавам с железарска работа. Поисках днес да говоря. И благодаря на Бог, че съм между вас. Идвал съм няколко пъти на тези събрания, както и на домашни събирания в брат Петър. И не ми е лесно, но ще ви кажа. Аз съм вярващ от 91-а година. Тогава Господ ме срещна. Обиколил съм доста църкви. Православни, протестантски, католическа. Бил съм в доста държави, включително в Израел. И никъде не съм виждал подобно нещо като тук. А това, което виждам, е пълно неуважение, егоизъм. И така доста неприлични прояви от страна на вярващи хора. И у невярващи съм виждал по-голямо почитание и благоговение, като идват на църква. И понеже ние трябва да сме пример на света и трябва да сме най-смирените, се получава обратното. Предвид, че от цял свят хора следят тези събрания, гледат записите и се обаждат за молитва. Обаче, освен, че слушат словото, което се говори от Анвона, стават свидетели на тези случки от присъстващите. Ви моля да се замислите за държанието си, за думите си. И най-вече за какво сме дошли тук. И понеже така се смутих от това, което видях, се молих и ми се даде конкретно за Панчо и за Христо, че Божия гняв е срещу вас, заради вашето роптание е срещу брат Петър и заради откровенията, които давате, които не са истински. И ви моля да се покаяте и да внимавате за напред. Защото знаете какво следва, когато някой роптае срещу Божия служител. Искам също да ви напомня, че вие сте много привилегировани и благословени, че можете да присъствате на тези събрания, за които много хора се мечтаят по целия свят, включително и аз. И да сте благодарни за това нещо, което ви е дадено. Това е от мене. Мога да те благословим, но мислите ги на високо, да не падна ниско. Мислите ли? И сега, аз съм едно нищо, но истината е това. Любо от Америка обиколи всички велики евангелизатори да се молят за неговото изцеление. Всички! Работеше в Америка, чистеха отвън, той е алпинист, чистеха небостъргачите отвънка, имаше лози пари. И се обади по телефона, брат Петре, молете се, събранието, болен съм от левсимия. Ние се помолихме и любов здраве. Ама ние ли го изцелихме? Ма Господ го изцели. Но тук Георги е прав, че не сме благодарни и трябва да бъдем благодарни, че Господ ни чува. Хората си правят схеми, Димчо употребява тази дума,
Това ще направи, това ще направи, не знам какво пост ще направи и нищо не става. Нищо не става. Тайната е много проста. И много, вярата е много лесна. Обичаш ближния си, прощаваш на всички човеци, като закъсаш, викаш с вяра и готово. Толкова нема нужда от сложни схеми, трябва някой специален да дойде. Ето аз съм свидетел на тая Цеца, за нейната дъщеря Билия. Ще не при Бенихим в Швеция, отиха в Бенихим, върнах нищо. Сега отбор е в Белград, отидоха в Белград, нищо. Сега не знам кой, нищо. Защо? Защото пише, да не погледнете вие сега на мене Петър Велев. Проклет, който се раздява на човек. И е забравил Божията мисъл. Моли се на Бога, ние се молиме, Господ, благодариме му. Ето, чува ни сега. Той е свидетел, тая жена не можеше да мръдне. Двамата не мога да дърпнеме да дойде на възглавницата си. Виж го, кафеяк и той и аз съм. Дърпаме не мога да. Сега тя си ден седна, този ден седна. Почна да се оправя, надяваме, ще дойде тук, ама ние ли го правим? Господ. Господ, ама тази жена трябва да има милост към нея, нали? Трудно е, но... Ами, благодариме ти, брат Георги. Понеже поставяш въпрос за политиката. Когато беше на власт Костов, цялата църква гърмеше, Костов ще гласуваме за това. Седе се тук, после, ей, това бе не знам какво. После, и аз се излага. И казах, Софиянски е истинския демократ. И отидахме при Софиянски Страв Васка с брат Тодор, той даде един салон и той каза на площад Павейков, не знам кой му там, Точко ще той му вика, Точко, знам го, познавам го, Добромче, вярваш, ще ви дадем салон и така нататък, още го дава. И вчера пускам телевизията, отворили се досието, Стефан Софиянски, агент на Държавна сигурност. Какво значи това? Виждаме физиономията, нека ние християните не трябва да говорим нищо, ни за тоя, ни за оня, защото, ето, покарахме стан близнаците. Украинците били много лоши, а руснаците много добри. Абе не е така, бе. Не. Аз говоря пред Бога. Има добри руснаци. Има и лоши руснаци. Има добри българи, има и лоши българи. Има добри украинци, има и лоши украинци. Разберете ми, християните не може да застане. Всички американци са лоши. Но не са всички американци. Сигурно има милиони американци, наши братя там и сестри, нормални ходци на църква, не се занимават политиката. Американците са лоши. Гърците са лукави. Как са гърците са лукави? Гърците ме поканиха в Кипер и ме храниха един месец там. И те лукави ли са? Германците са отмъстителни зли. И не е така. Ходих два пъти с Германия. Нормални хора. Християни и всички хора има. Запомнете го това. Това се отнася за църкви. Но щеска точно това сънува. Сънувам, че работам в някакъв завод. Идва някакъв мъж там и ми пита, бе, научих за тебе, вика, че ти си евангелист. Викам, евангелист и има само четирима. Матей, Марко, Лука и Йоан. Това са евангелистите. Лев Толстой се опитал да напише пето Евангелие, но църквата го е анатемосал. Аз съм ходил в Кронштадт, Амвонов, който той е анатемосал. И затова четете Лев Толстой и нали той големите работи. Анатемосан е от православната църква. И му казвам, ви сега, православните служители казват, че аз съм евангелист. А протестантските пастири казват, че аз съм православен. Нали ти казал той, че съм православен? И кой излиза, че аз съм православен евангелист?
или евангелски православни. Какъв да бъда? Какъв да бъда? Християни. Точно като те. Тая църква иска да бъде копия на те. Но не може. Има Божие Слово. Който ще да. И ние не можем да се церемониме, когато дори папата говори глупости, но аз не мога да му ръкопляскам предишния. Като се съединили гръцката култура и римското право, се стигнало до истината. Пълна глупост. Бившия папа го каза сам в Брюксел. Еми, не мога да го приема. Ми няма да го приема. Кой ще да? Това е положението. И доколкото сме живи, Исус на първо место, Божието Слово на първо место. Ама еди кой си го тълкува, еди да го тълкува как си иска, не ме интересува. Ето тук пише така. Тук пише така. Колко пастири, един пастир е закъсал, паднал е в Ликова, в неделя е припаднал и така нататък. Жал ми е за него. Обаче в Библията има Новия Завет. Трима евангелисти говорят. Матей, Марко и Лука. Настанаха дните на безпасните хляба. Тримата евангелия. И тогава Исус каза къде? Прати ученици. И какво ядоха те? Това са хляб. И той пастир ми каза, аз съм изследвал и знам, че Исус на Станата вечеря по-стъцял и пасен хляб. И сега аз се моля за него и Господ каза, не можеш да му помогнеш. Не се занимавай. И като е някой много велик пастир, или папа, или патриарх, и като почне да изопачава писанието, и той си мисли, че е много голем. Ето, вие знаете историята с Бранхам, с други, които за края Господ ги четири колма, радваме се на дарбите. Обаче накрая какво стана? Разболе се, отрак си за мил. Защо? Зарея си мъжа, ожени се за друг мъж, отидах Северните щати да стане мисионерка, проповедничка, пастирка и Господ си я прибра. Затова ви казвам, не гледайте на мене, нищо не съм. Нищо, едно нищо съм. Това е. Господ е, но се старая това, което ми дава Святия Дух, това, което ми отваря очите тук, да го говоря така, както е. А по-натам един мисли, едно ей сега, ще четеме това и ще видите, чета разни тълкования тук, той е немал вяра. Немал вяра, ама Бог го е цари. Прокажение. Ами да си изправим. Осма глава продължим. Продължавам. А когато слезе от планината по Диремо, тръгна множество народ. И ето, приближи се един прокажен, кланаше му се и казваше, Господи, ако искаш, можеш ме очисти. Исус, като протегна ръка, докосна се до него и рече, искам, очисти се. И той веднага се очисти от проказата. И каза му, Исус, гледай никому да не обаждаш, но иди покажи се на свещеника и принеси дара, който е заповядал Моисей, тям за свидетелство. И когато влезе Исус в Капернаум, приближи се до него един стотник, молеше го и казваш, Господи, слугата ми лежи от дома, разслабен и люто страда. Исус му каза, ще дойде и ще го излекувам. А стотникът отговори рече, Господи, не съм достоен да влезеш под покрива ми, но кажи само дума и слугата ми ще оздравее, защото и аз съм подвластен човек, имам мен подчинени войници, едно му казвам, върви и отива, други му дойди и дохожда, а на слугата си направи това и прави. Като чу това, Исус се почуди и рече на ония, които вървяха под Ирем. Истина ви казвам, нито в Израиля намерих толкова голяма вяра. И казвам ви, че мнозина ще дойдат от изток и запад и ще насядат на трапезата с Авраама, Исака и Якова, в Царството Небесно. А синовете на Царството ще бъдат изхвърлени във външната тъмница. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. И рече Исус на стотника, иди си, както си повярвал, нека ти бъде. И слугата му оздравя в същия час. И когато дойде в къщата на Петра, Исус вида
Тъща му, че лежи болно от огън. И добра се до ръката и огницата я остави. Тя стана и ми служи. Като с вечери доведоха при него мнозина, хванати от бяс, и той с една дума изгони духовете и излекува всички болни, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: Той взе върху си нашите немощи и понесе болестите. До тук. Сега може да седнете. Споделяте, но споделяте с страх и трепет. Сега, аз... Много хората и боли така, боли червеното. Панчо, верно е. За много работи аз казвам, брат Христо е казал някакви неща и те се сбъднат. И ти си казал, и те се сбъднат. И аз искам да ви кажа, че имаше един пророк в Божия църкви и се казваше Цвятко Джонго. Не знам, някой от вас помня ли. Цвятко Джонго. И много от неговите видения се изпълнява, се изпълнява. Много. И ние се срещнахме в Герман с него. И той пророкуваше там и каза, нали, аз се моля за две сестри от Карнобат, болни от Бабрича, недостатъчно. И съм си дигнал ръцете така. И усещам, че в двете ми ръце влиза сила. Той вижда видение, че един сноп лъчи влиза в лявата ми ръка. До тук вижда го, нали? Това е от Бога, нали? Вижда видение. Но това, което казва, не е от Бога, следващо. Затова Бог ти заповядва, брат Петър, да полагаш само с лявата ръка за изцеление на болни. И тогава, както си държах ръцете, силата минава в дясната ръка. А лявата ми няма нищо. И аз разбрах, че той говори от себе си. И отидах при жените и положих с дясната ръка. Молих се и те оздравяха. Той се ядоса и вика: Тебе, Господ, че те ликвидира като бранка. Защото не слушаш това, което Господ говори. Викам: Господ не говори, че тази, ти говориш. Аз знам ли, че той говори? Знам. Защото усетих, че силата веде дясната ми. Тек ще те ликвидира Господ като бранка. Отиде в Либия на работа и го докарах оттам умрел. Казвам ви истина. Може би, някой мисли, че съм го проклял. Не може да прибаваш и да си философстваш на нещо. Да казваме ли видение? Ми казвайте ги. Казваш видението, но казваш видението. Не философстваш и не прибаваш. Не прибаваш. Ако нещо ти е неприятно да го кажеш, ще трябва да го кажеш. Ще трябва да го кажеш. Аз съм свидетел с Христо Куличев, който сега е закъсал. И той тогава го отвърли това. Сестра Тинка Галчева, той говори, че на тайната вечера Исус е ял спаса и хляб. Това не може да бъде, защото това значи да наруши закона. А Исус казва в пета глава. Не съм дошъл да наруша, да изпълня. Казвам ви, че една чертичка, една йота от закона няма да премина, за всичко не се изпълни. И точно той Исус ще наруши закона и ще не хваса и хляб. И в този момент сестра Тинка е до мен. И тя чува. За тая дума го сварям от дъмо. И викам, и не му кажи, страх ме. Но какво те е страх, бе, век? Ти, той човек, бе, Бог ти говори, иди му кажи. Страх ме. И аз отидох и му казвам, брат Христо, в момента, когато ти каза тия думи, тя чула. За тая дума го сварям от дъмо. Аз не вярвам на нейните казвани. Аз не вярвам на нейните казвани. Да не стане и ние сега да не вярваме на Панчо. Следващата неделя дойдеха милиционерите, го свалиха от дъбо. И цяла България сега знае, че са го свалили заради това, че е бил верен на Господ. А аз знам, че Бог го свали чрез милиционерите. Защото говори неверни работи. Говори неверни работи, че Исус и апостолите са яли кваса и хлеб. Това е абсолютна лъжа. Ама той
В Йоанна казва след, ама не след, преди. Йоанн казва преди безкласници. Но тогава Йоанн не обяснява, че е имал Господна вечера. Тогава Йоанн обяснява, че си мили краката, че Исус си ми измил краката. И това е път другото заблуждение в Божия църква, че точно на Господна вечера трябва да си мият краката. Взимат от тялото Христово и после отидат да мият краката. И така ли трябва? Така ли трябва? И са твърдо убедени и се карат мене и ти нищо не разбираш. Аз съм изследвал. Какво си изследвал? Било е на предния ден са си измили. Исус си ми измил. На предния пише преди. Преди. Безкласниците. А тримата евангелисти казват настана дена на безкласници. И сега упорит. И Господ ми каза, не се занимай с ним. Не се занимавай. Защото идва време, един път, два пъти, правиме забележки, говориме, нали молиме ви, внимавайте на себе си и след това казва, остави го, не се занимавай. Не се занимавай повече. И така върху Божието Слово. Какво става тук сега? Приближи се един прокажен, кланял се и казва, Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. И аз чета сега разни големи доктори, професори, богослови, тоя прокажен вика не е имал вяра. Вие верате ли? Той трябвало да кажеш, аз вярвам, че ти можеш и искаш да ме очистиш. Да викам, тогава можеш да не го очистиш. Защото е много самонадеян. Какво значи, ако искаш? Това значи, че от него зависи. Ако искаш, ти можеш, ако искаш. Ма той иска. Господи, ако искаш, можеш да ми искаш. Какво значи това? Абе, смирение. Значи смирение. И като се смириш пред Бога, той ти царя. А другото, Господи, ти можеш и искаш да ми искаш. Кой е това? Гордост. И изопачава така писанията, е добре да е, ако нямаше вяра, това прокажен, Исус нямаше да го изцели. Исус нямаше да го изцели. Чета в една такава книга и пълно е с такива книги в домовете на християните. Господи, Твоето Слово е в опасност. Ако Ти не ме изцели, Словото Ти е в опасност. Ей, това съм го чел в тия американци, дето ги носят. Разберете го, щом Исус какво каза? Искам. Искам, бъди очистен. И не може да разбереме, че това е разковничето на успеха, смирението. Това е. Щом еш пред тен, ти отиваш пред Бога, аз съм свидетел, няма Цветелина да ви каже, аз съм от 4 поколения евангелска християнка. Може да си от 14 поколения евангелска християнка, в момента си една грешница. И какво съм грешила? Викам, имаш ли аборт? Да, един. И като съм излезнал, е казал на Цветелина. Излагал го, 4 аборти. И умре. Вие разбирате ли, че за една лъжа Господ няма да рече? Какво като кажа 4? Мен какво ме интересува? И 40 да е направя. Какво от това? Мен не ме интересува, нито ще е в съда, нито ще е изправя там пред съда, да е в съда. Дали е един, дали е 4? Какво значи? Убила човек. Това значи. И си замина. Сега ми се обажда един от Варна, на Кукончев каза, че от църквата, пак се оказа, че май не е. Дядо му бил пастир от Провадия, дядо му бил пастир. Вика, момче, не може да отидеш при Господи да кажеш, дядо ми е пастир, може ти си си задължен да ми се, защото дядо ми е пастир. Не може, няма да стане. Кога ще стане? Господи, аз съм окаян грешник. Чувате ли го? Не съм достоен да влезнеш под покрива ми. Чувате ли го този езичник? Какво говори римлян? Защото имам подвластни мене войници и казвам на един иди и на другия дойди и те го вършат и той го прави, направи това.
Какво каза Исус? Ей, дори в Израел не намерих толкова вяра. Какво означава? Той е отговор. Господи, ти си господар. Всичко ти е подчинено. Всички сили са под твой контрол. Той така вярва. Той така вярва. И резултата какъв е? Иди си, слугата ти е здрав. И какво казва сега? Това се отнася пък за нас тук. И казвам ви, че мнозина ще дойдат от изток и запад и ще насядат на трапезата с Авраам, Исака и Якова в Царството Небесно. А синовете на Царството ще бъдат изхвърлени в външната тъмница, там ще бъде плач и скърцене с зъби. Синовете на Царството са израелтяните и християните. И християните сме синове на Царството, не само евреите. След като сме осиновени, но може да ни се случи да бъдем изсвърлени вън. Поради коя причина? Поради неверието. Поради неверието на думите на Исус. Поради неверието. Не си даваме сметка понекога какво вършим. Упорство. Упорство. Непослушност. Господ ни говори, но ние правим обратно. Ние вършим обратното. Той ни предупреждава, ние продължаваме. И после, Олене, какво стана с нас? И рече Исус на стотника, иди си и както си повярвал, нека ти бъде. И слугата му оздравя в същия час. И слугата му оздравя в същия час. Ето, трябваше да повярва, трябваше да изповяда вярата. Един изповяда вяра и други изповяда вяра. Ако искаш, можеш. Аз имам подчинени на мене войници. Не съм достоен да влезеш под покрива. Какво значи да е? Какво? Смирение. Ето бе резултат. И първия се смири, и втория се смири. Ако беше казал, аз съм римски войник, аз съм римски офицер, аз това, аз онова, какво ще стане? Нищо. Аз съм... Какво правим ние, като и да ви присъм? Господи, аз съм новороден, аз съм кръстен, Святия Дух, аз това, аз имам водно кръщение, аз имам трите печата, а имаш три печата. Кои са трите печата? Трите печата са водно кръщение, говорени езици и участие в Господна трапеза. Кой ви каза, че това са печата? Кой ви каза? И това масово се говори по евангелските църкви, че това са трите печата, които тия хора имат и горе в небето им е сигурно, им е послано. Аз познавам такива хора, за които Господ ми каза, не можа да влезе на небесно царство. Имат и трите печата и не можаха. Защо? Защото века предатели. Не можаха да влезат. Няма да ги ползват печатите. Печатите няма да ги ползват. Като дойде в къщата на Петра, Исус видя тъща му, че лежи болно от огница и допра се до ръката и огницата я остави. Тя стана и им служи. Имала е висока температура, нали? Но само едно допиране е премахнало температурата. Моята Лена дигна температура 41 градуса и отгоре. Беше на 72 години. И аз се оплаших. Извиках бърза помощ. Но докато бързам, помощ дойде, аз пошах да се моля за нея. Господи, докосни я, както докосна на тъщата на Петра. Докосни я и температурата ще спадне. И тия идват от бърза помощ, слагат и термометъра 37,8, 36,7. И вика, каква температура? Вика, мега термометъра е тук на маска. Гледа го, 41 и нека отгоре. Той беше един възрастен лекар, казва, не се притеснава, вярвам ти. Вярвам ти.
Човек може да дигне температура за 5 минути и да, да я свали за 5 минути. Вярвам ти и си заминал бърза помощ, не се притеснявай, че си ни разкарвал, то видя, че аз се притесних. Викам, Кобе, ето термометъра 4. Какво е това? Господи, ако ме докоснеш. Докосвате и температурата изчезва. Ама трябва да вярваш, че Господ те докосва. Че те докосва, тебе, грешника, и това казва. Дошъл съм да призова грешници. Ама аз съм много грешен. Знам, че си грешен. Знам, че си грешен. Извикай, ще те докосна. И като се свечери, доведоха при него мнозина, хванати от гряз, и той с една дума изгони духовете и излекува всички болни. Аз съм слушал от много пастири от Амолите. По времето на Исус довеждаха при него болни, но той не изцеляваше всички болни. Тук пише ги изцелил. От Амолите съм го чувал. Не е изцелил всички болни. Верно, в целия свят всички болни не ги изцелил. Ама тук пише, че тия, дето ги доведоха при него, всичките ги изцелил. И ако не вярваме и казваме, няма да ги цели и ние няма да получим изцеление. И това стана, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва, той взе върху си нашите немощи и понесе болестите. Той взе. И ние това трябва да го вярваме. Ако не го вярваме, няма и да стане. Не да го коментираме, а да го вярваме. Тук иска да се спра на тия, на този стих, защото аз знам, че бех в Кричим и един пастир беше написал на стената. Той взе върху нашите немощи и болестите ни понесе. Кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях и в неговите рани ние сме изцелени на другата стена. Той праща словото си и то ги изцелява. Целият му апартамент беше написан с такива лозунги. Той лежи болен от рак. И този човек почина. Отиди си. Какво става? Словото не е верно ли? Какво излиза тук? Излиза, че не можем да цитираме словото като лозунги и да ги пишеме по стената и да ми, че Бог ни е задължен. Че Бог ни е задължен. И аз се много се смутих се от това, че този човек не получи изцеление. И после разбрах от вярващите в Кричим, че той е направил един подробен списък с имената, с адресите и го е дал държавна сигурност. И иска изцеление. Ебе, тия стихове, къде вървам? Къде вървим? Един брат дякон на бачо Киро на вратата, не спира. Брат Петре, няма лево. Няма лево, цяло студ, туда има лево. Вика, брате, искам да ти задам един. Кажи, как мислиш ти, има ли истински християнин на планетата, който много да обича Юда Искариотски? Той се завърте и си влезна в църква. Има любов? Не е веро, че не е. Ето вие сега, нали аз ви казвам и Боремира да не ми сърди, и тая сестра, и Поли, и други, а искате да ме нахраните и да ме угоите да станат 200 кила. Не може, моля ми се, не ми носете никакви ядери. Разберете ме, разберете ме. Защо го правите? Защото ме мразите ли? Не ме мразите, не ме мразите. Може би си мислите, нали, че ние па ви мразим, ама и това не е верно. Ама ти не ни обичаш, ти не се моли за нас както трябва, ти не искаш да дойдеш, преценяваме къде да отидем. Ето тази жена лежи парализирана, там трябва, нема кой да я погледне, самотна, брат ти се отказал от нея, пастирите са се отказали от нея, всичко захвърлено е там, лежи в този апартамент пълен с буклуци вътре. И пълна е със своя воля, това е истината, но ето Господ ти е мило, почва да се надига, ние виждаме как тя почва да става.
не можеш да мърде. Той ще ти каже, един ще ви каже, двамата не може да я подигнем, да сложим възглавница под главата. Тя сигурно е 100 кила. Но когато такъв човек, той тежи много. Може да е 100 кила, но малко е така, като напъне малко, то става лесно. Сега сама, оная вечер, събота, както се седеше, седна, много е готов, я го виждам. Подобрението върви. Там ще отидем. И така, вярвайте, вярвайте, обаче много трудно, трудно се освобождаване от идолите. Всеки си има идол, Личев говори в събота, всичко това, което е между Бог и тебе е идол. Идол е телевизията. Кога става идол? Когато трябва да бъдеш на молитва. Нали аз преди, сега не е така, но преди години си имах часове на молитва. Всеки 6 часа, 12 часа, 4 часа, 4 часа, 12, 4, 6, през деня или през нощта аз трябва да стана на молитва. И ако има нещо много интересно предаване по телевизията, точно 12, 12, какво има 12? По света е у нас. И аз няколко пъти не съм се молил 12, точно 12 и половина. И се моля, Господи, имам ли някакъв идол? Имаш. Какъв ми е идол? По света е у нас. По света е у нас ти е идол. Ти го поставяш по света е у нас над молитва. И нещо, ако поставяш над Бога, то става идол. Детето ти, внучето ти, над Бога, идол. Идол, това е положението. И Господ иска да се очистиме. Ама ни боли да и нали, казах ви, в събота имах една позлатена чаша, позвил съм я до телевизора, махни чашата от там, парлия, някакъв свинц там нарисуван, позлатена. И тя си стои там. И трябваше такова изобличение да дойде да видят дявол, че е дошъл чрез тая чаша. Когато ние говорим, те са тия, а те па не имат такъв брат Петър и брат Димчо и сказа, абе очистете си домовете ме, кое знам дявола в дома ми, дали тази чаша. Една чаша, на която свинц някакъв. И като ходим по домовете, от Африка донесени разни такива изкривени, разни вампири, разни, бе, това не го носи, не го носи в къщата си, бе. И така, мили брати и сестри, нека помним, че Господ иска много маничко да се смири. Да се смирим, бе, да се смирим. Обаче не можем. Имаме своя воля и викам, което аз казвам, това е. Ако има смирение в едно семейство, няма да има разпределение, няма да има, обаче не се изпълнява слово. Не се изпълнява. И голяма част от жените по църквите, според Божието слово, са магиосници. Тя гада каза, че имало една магиосница, но аз знам, че има много магиосници. Защо? Защото те искат да се налагат на мъжете. А Божието Слово казва, забранявам на жена да господарува над мъж. Забранявам на жена, апостол Павел, да получава мъж. Забранявам. Жените се налагат, а Самуил казва, непослушанието и непокорството е равно на магиосството. И аз знам такива домове, където няма мир. Няма мир, защото жената иска тя какво каже. Тя какво каже? Не може тя какво каже. Каквото каже мъжа, така Бог е нарил. А тя трябва да дава предложенията. Предложенията, защото Бог е дал друга дарба на жената. Тя може да се ориентира, кое е по-правилно, кое не и да каже на мъжа. Мъжо, това трябва ли да го купим и ти комиш и той ще прецени и ще каже, да, добро е предложението, ще го направим. От нея излиза инициативата. Обаче решението е от мъжа. Защо? Защото така е наредил Господ мъжа да бъде свещеник в дома.
И в тези домове, където това нещо се спазва, моите роднини, Вуйчо ми и Леля ми беха, и те са покойници, царство им небесно, Бог да ги прости, но той беше много нервен. Разбирам го защо. 5 години е бил на фронта. Раняван. 5 години е воювал за България. И когато да се пенсионира, му не достигаха някакви години за пенсия, и той отишъл в Министерството на отбраната и подал една молба и чака, нали, елате, другаро, след 2 дена, отива след 2 дена и те му отговаря. Вижте какво, вие сте воювали, вика, за цар Борис, не може да ви дадеме документ, че сте служили и сте воювали. Това го срина, той стана много нервен, кара се, обаче тя ми каза, аз имам тактика, сега, когато е нервен, не го занимава, не се кара. Му казвам, виж какво мислиш по този въпрос? По кой въпрос? И по това. Той, а, добре, така си прокарвам всички мои идеи. Разбирате ли ти, сестри, как трябва да прави? Абе, не, аз ще кажа, аз казвам. Вика, ти ще кажеш и после ми се обаждат, брат Петре, мъжа ми ме би. Не може да... Ама караме се, не може да има гарантия само с един човек. Моля се. И двамата сте виновни. И така, нека да бъдем мъдри и смирени, да се смириме, бе, брати си. Не иска Господ да, брати и сестри, да направим велики дела в България, да не отиде пада ни един човек. Не знам какви, но тия великите дела Бог ги прави, бе, човече. Ти не можеш да ги направиш великите дела. Бог прави великите дела. Ние се смиряваме и казваме, нищо не съм, нищо. На тебе вика, кой ти каза, вика да изцеляваш болни, бе, в този майор Никол. А викам, аз не съм изцелил нито един болен. Как така? Цветанка Харизанова, кой изцели? Савка Шивкова, кой изцели? Бог! Какъв Бог, бе, няма Бог, бе? Аз не съм изцелил. Човек от крема. От крема не съм и целил човек. Ако беше казал, че ти си ги целил, знаеш ли какво те чакаш? 7 години за това. Член 324. Немаш право да изцеляваш болни, дори да си завършил медицинско образование, да си дипломиран, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването. Чуваш ли? Да, ама Бог не е назначен от Министерство на здравеопазването и си ги изцелява. Ба няма Бог, е, ще видиш като затвориш очи, дали няма. Ще видиш дали няма. Господ си ги изцелява. Даже Исус казва, чрез Божия дух, чрез Святия дух, безвъзболно. И изцели много болни и хванатите от бяс развърза и освободи. За съжаление, при нас се случва, нали? Има хора, които беха освободени. Петромир го познавате, казва, демона ме режеше като с електрожен. Като с оксижен ме реже ръцете и той пищи с всичка сила. И целият блок пита баща му, какво става, бе? Еми, сина ми има криза. Сина ми има криза. И свърли книгата от дома си. Няма такава книга. Докато не свърлиш тази книга, няма да бъдеш освободен. И ние сега се молим. Напусни, в името на Исус. А книгите на тия хора са, а домовете са пълни с по-ухулни книги. Ми няма да напусни. Прати един колет с Димитър Ярчев. Той беше у нас, накъсахме. Една книга. Доктор Фауст. И аз като я отворих, иллюстрована, луксозна, с дебели корици, първото нещо, което прочетох, Мефистопел хули са страшни хули Господ. И това ти седи в къщата. Накъсахме го, фалихме в кофта за вълкук, вечерта се обаче. Свободен съм. Свободен съм. Говориме и говориме. Отворете си библиотека. Прегледайте ги, ви милите. Прегледайте и ще видите.
Аз няколко пъти съм изобличаван. Два чувала съм изфърлял с книги и пак сърнувам съм. Още има за изфърляне. Отварям една книга български народни пословици. Попа се напил и не знам какво направил и не знам що. Първата пословица. Попа не знам какво направил. Айде, бъде. Още имаш. Още имаш. Виж един черен седи там на седнална табуретка. Прегледах книгите. Живота на Исус Христос. Живота на Исус Христос. И като отворихме вътре, Димче ще ви каже кой имаше в живота. Лъжи. Лъжи. Не знам кой е. Не е Адвентна на църква, защото Адвентна на църква също има такава книга на Елена Вайт, Живота на Исус Христос. Но той беше друг някакъв. Некъв друг автор. И той стои там и си пази книгата. И Петър Веле проповядва, големия проповедник, а там една книга хули Исус Христос и той се държи в раковата, там библиотека. Вие разбирате ли какво става? Разбирате ли? И сега покривите, аз ви казах това пример. Пътуваме във влака тук по Декилето и си говорим за Бога. То стоим, един стои срещу нас и се смее. И вика, бе вие да не сте извън земя. Извън земя. А към Бога не има Бога? Викам, като затвориш очи, ще видиш дали има Бога. Ма няма Бога, хора, бе. Вие сте заблудени. Вие сте заблудени. Виж какво. И да видов ден, моето уче. Какъв видов ден? И да видов ден, когато Господ ще ти каже, абе, тази голема къща, дето си е направил, спи материал и направи къща. И той, ха! Ако дойде Господ и каже, спи материал, аз ще му кажа, Господи, вчера си легнах, заспах сутрина, ставам и гледам горе една голема къща. Но и отгоре една, викам, но този номер може да мине през Господ. И какво става сега, парчат покривите, защо? Бе тия покриви са правени с крадени пари. Затова очистете, мили брати и сестри, очистете си домовете, докато не е дошла друга вирушка. Защото това е само така предупреждение. Това е предупреждение с потрошени стъкла, аз не знам. И тия отгоре сигурно им са потрошени стъклата над мен, защото трънка цел ден стъкла и пошанка да ги пърнат от прозорец. Ето. Двамата тя е учителка на средно училище, той работи в КАД, голем чиновник, двамата с висше образование и стъклата отгоре долу. Стъклата отгоре много опасно. И там децата ще минат по тревата, ще се порежат и ще кажат, после кметицата е виновна, тя не е очистила там около блока. Нали, кметицата е виновна. Ама защо му са се потрошени? Може би ги оставям отворени. Защото целият хво знае какви номера правят. Господ да ги благослови. Но това се отнася за нас. Погледайте си къщата, вижте какво има не е ваше, изфърлете го. Вижте неща, които хулят Бога. Защото казвам ви това, което е мерзост пред Бога, пречи на Святия Дух да влезе в домовете. Пречи ви да влезе. Добре, благодаря ви. Брати и сестри, нека се помолим за Георги. Бог да му помага и спаси ваша сестра. Пак да се помолиме. Тия списъци не ги носа. Но, брат Тодор, Мирослав помоли да включим имената в този списък постоянно. Само че аз не им знам имената на дъщерите му. Ева, това е изченци, тук е една мъничко дадох. Там за брат Димитър съм писал. А, не, брат. Не, още едно трябва. Това е. Опа.
Ето, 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 Димитър Ярчев, това съм ги натиснал. И след това е, това са другата вероятно и това са децата. Тези са при него в Германия, тези са в България. Калина и Славена. Добре, аз ще ги премея, дома ще ги. Да. Има проблем. Брат Пешо, може ли да се помолим за един брат за работа? Може. Димитър ли се казва? Моля? Димитър да не се казва? Не. Не, а добре. А, кажи брати. Стих 10. Кой? Исус, като чу това, се почуди. Просто така винаги ми е това било неясно, като той знае какво има в сърцето на човек. Аз се почудил, че има такава вяра, каквато няма в Израел. Та дума почуди, не знам дали е така там написано. Истина ви казвам, нито в Израел намери толкова голяма... Десети стих, десети. Вяра. Да, не десети, това е десети. Като чу това Исус, се почуди. А, ето това, почуди. И рече на ние, които вряха подири му. Истина ви казвам, нито в Израел намери толкова голяма вяра. И чув, че нали, има хора, които казват, той е Бог, той не може да се почуди, той не може да се радва, той не може да се смее, той не може да плаче. Всичко, което човека може, може и Исус. Защото е бойно естество. Той е Бог наистина, но и човек. Човека в него се чуди, човека се радва, човека плаче. Така ли? Ние като четеме за Лазар сега, защо плаче той като е Бог, като знае? Ами защото е човек, защото му е станал жал за това, че той е умрял, че той се е мъчил, че е бил болен. И ние имаме как може той да плаче за Лазар, като знае, че ще го възкреси. Ами може, може човек може да види едно връбче или едно животно и пак да му стане жал и да се разплаче, това е човек. Затова няма какво да се чудиш, брат Христо, защото той е човек, като човек се е почудил на големата вяра на този езичник. Защото в Израел не е намерил такава вяра да го признае, че той е господар на Вселената, че той казва на ангелите, че той заповяда на бесовете да изчезват и така нататък. Те не са вярвали това, те се препирали, кой си ти, ти си още нямаш 50 години, ти ли ще ни учиш нас, през целите евангелия ще видим. Така е и с днешните велики учители. Казва, кой си ти, бе, къв си ти? Аз съм завършил Кембридж, аз съм Америка, аз си колко си завършил, колкото си завършил. Нали това, което ми даде Господ на сън, а да е пълно с много културни хора. Пълен! Пълен, много културни, много образовани, завършили духовни академии, завършили богословски училища и такова. Но не са повярвали, че Исус е възкресил. Не ги ползва. И изобщо не ги ползва култура. Не ги ползва. Културни такива музиканти, артисти, художници, ако не е повярвал, няма да му помогнат нито картините, нито нищо. Има ли други въпроси по прочетеното слово? Ако има. Добре, ще се молиме за Димитър Ярчев. Ще ги събереме. Ами ви да стане така, че нека не го пропусне. За един човек, който иска работа в Страмили. Брата и сестри, да се помолиме за Георги, да му помага и да го спаси. Величко Джамбазов, карцином на устата, вярва и иска да се молим за него. Димитър Ячев, за зъбите. Мирослав Джамбо, той е в Германия. Гергана, предполагаме, че е дъщеря му. Съпругата. О, съпругата.
А Мария, Илия, Калина и Славена са децата им. Калина и Славена са децата им. Господ да ги даде до покаяние. Аз познавам само едната от дъщеря, която не се е покаяла. Покаяла, живее си как си. Тя си иска, иска да си поживее. Живота е ней, обаче е закъсала сигурно. За спасението на Антоанета, Лилиана, Янко, Маринка, Славка и за работа на Цветозар, Кристиан, Георги, Тошев. Георги Тошев. И за светлина. Познавах един Петър Тошев. Той да не му е баща на Георги. Той е. Не. Той е, той е. Петър Тошев. Сина му на Петър Тошев. О, Петър Тошев. Да, да, на Милка му се. Сина му е Георги. Да, да, да. А, добре. Бог да ни помилва. И за Светлин, брат, да. Да се молим за брат Светлин. Чупен ли му е палец? Тук му отсечен с много... Отсечен? Половината душите му. Под много на едно желязо го ударил около. Наш брат е Господ. Михаил на 10 и нас уж се решава утре за училището, дали да го... Михаил, това детенце на... Да, и на 10 за изцеление. Добре, на 10 и на... Да се помолим за Симона, за освобождаване чисти духове, които и говорят, и я тормозят, и за Гергана, болки от грипа и тежко положение на Маргарита, болко също. Ами за да я говорят тия, да я тормозят, трябва, има нещо, сестра Мара има нещо причина, тя тая ли е, дето е в Америка. Това брат на щерята ли е Симона? Не, не. А? Не, не. Не. А, друга Симона. Добре. Да се молим за Етел, за рожба. Молихме се, но пак се молим. За Алекс. Сега аз не разбрах майката ли, бабата ли се обади, че е имало едно дете, което по цели нощи пищело. И носили го по лекари, насам, натам и нищо не става, нощно време пищи. И ние сме отишли от тях, молили сме се и детето е заспало. И аз се чуда, не си спомням, не си спомням, че имаше едно такова дете. По цели нощи гърми до плиска, с брат Лазар ходихме. И като влезнахме вътре, докторът казал, понеже кошчето е сложено така запад, исток, както умрелите ги погревават, затова пищите. Ние го обърнахме на обратно, то пак. Служихме в север, юг, пак пищи. Юг, север, все си пищи. И аз като влезнахме вътре, гледам на вратата един идол, дебел надут, такъв като има ги тия като Буда. Гумерите, нали ги знаете? Да. Викаме, кой е този? Това ви кажа Буда ви. Двамата са такива компютърни специалисти. Кажи, Буда ли? Какво прави тук Буда? И вика, Буда дава парички. Абе, ние и двамата сте пишували, знаме, кой парички ще ми даде Буда ви. Ма за това детето ви пищи. А, за това. Ма за това бе хора. Махнете го това Буда и детето ще оправи. Еми, какво да прави? И лада ми, е, сега ще ми кажа. Взема го. Излезе вънка и взема един камък и го удари с камъка на бордюра, обаче то подскопне и не иска да се троши. А то е било така лотливка чугунено. Бей го, не мое, накрая го, вече го чупи. И мина известно време и се обажда майката, детето спи спокойно.
На ценка отивам там да ги се върне. Искам да се моля, не мога. Пана ме нещо за гушите не мога. Абе, хора, тук имате някакъв идва. И то Божия дух ме подбоди, да кажем. Николай ли беше? Виктор. Виктор. Викторе, да нямате някой буда тук, бе. Вие сте и двамата компютърни специалисти. Абе, имаме това на казахте, вика, обаче е заварен, вика. Заварен е за... Хайваза там, за прозорец. Я да го видя. И видя го аз така, един песник, като му ударих на буда и той ни свърча тук. И после молитвата тръгна. Разбирате ли? Ние се играете с Бог. Буда носи парички. Какво ще ви той, тая отливка, той казва, как ще ви донесе парички? Това взривяваме гнева на Бога за такива бакуци. Да чуе целият свят с този Буда. А той имало някаква организация в България. Буда, така се казвал. Буда носи парички. И точно такива. С висше образование, организирани се, молят се Бог да им дава парички. Кажи, брат. Стера Розари. С умиление към парите. Парички. Да. Парички. Ми им дава да спи. Да спят посред мозка щи. Сестра Розалия Кристина не им дава да спят, иска да цяла нощ да бодърства. И така ще молим за Алекс, защото има бъбречни проблеми от делителната система. Ние бехме в един дом, където едно момиче ученичка в 11-ти клас. Изпуска се, много се срамува, нали тръгна ти на училище, поне ви молите. Молихме се, Господ е и цари, а майката се покая. Майката ходеше се чужди мъже там и това беше причината. И затова се появи това заболяване и тя изповяда, покая се. Това момиче после стана съпруга на един много известен пастир. Отиде, че беше красави. Така че Господ я и цари и затова му, че се молим, той е бил 8-9 клас и има същия проблем. Господ да го и цари. За Валентина казвах и защо, за Румяна за изцеление. Операцията е минала помещимо, всичко до сега е. За Васко, за неговото изцеление. За Емилия и Кристина. Ето за Кристина на Розалия, Цецка и Николай. И тук Елия, Емилия, Радостина, Петя и Роси. Всичките с проблем с щитовидната жлеза. Също така ще се молим за това детенце Михаил. Господа промисли и за родителите, за майката, Деси, Бог да ги благослови и така да бъдат и царени. Казвайте, вие ако имате нужда. Катя. Казвай, Катя. Катя. Съм оперативни на съдоляване, да. Емилия. Аз искам да благодаря на Бога, като ми се наложи там да вляза болница и се молите. Всичко мина. Всичко мина. Слава на Бог. Друг. Цонка, няма да кажеш нещо. Никой. Костъл. За мен, за съпругата ми, за семейството, за рода ми, за рода на съпругата ми. И искам да поставя брат Илия, който е в правец. Днеска се видях с моя съпругата му. Кой, кой аз не чух? Илия. Илия, брат Илия в правец, който се служи. Свещеник Илия. Илийката. Видях го със съпругата му. Кой ми се запечати в главата днес, като видях на дъщеря му Анито, как е училището и тя само казва тия думи. Побоища, разправи, гъвги, така го каза нещо, като лукарства и такива неща, просто самото дете е така, да се молим за него. В училище? Да, да. И изобщо за децата на България да се молим за училищата. Еми трябва да се молим за
Министерство на просветата, те сега ги гледат още повече. Добре, се молиме за брат Илия и за Мариана. Не съм аз съдята, но чух там, че тя дала къл на майка си веднага да изгони Йонка и Роси и тя ги изгонила. Зимата, те са и чистили апартамента, ласнал там, защото тя, майка се оплаква нормално. И сега не е така. Други казват, че е така. Аз не знам, не съм отишъл, не съм видел. Нали? Не мога да ги съда, те си имат право да ги изгонят. Но брати и сестри, ако са ми на мене на гости, аз съм ги приел и точно пред дивана им да кажа, макайте се, напускайте. Защо така? Защо така? Ако когато решаваме такива, да бъдем такива, е добре да се поставим на техното место. Нали? На техното место, а те да ни са на нас работодатели. И тогава ще знаем какво да направим. Но те имат пълната власт, нали? Имат право. И затова понекога идват такива неща. Добре, ще се молиме. Казвайте, ако има други. Ето тук още една. Да, искам да ръчица. Аз искам да благодаря на Бога с човечката, да бъде да бъде навигада. Като бъде за най-много да се попадна на много си им ходих на гатера. Просто нямаше леница, къде да не може и кашка да се направи, за да се заслон. Но е така останах чудо. Дърши бъдите и патенчета и казах Бог, оставам се в Твоите ръце и избави ме. И слава на Бога не падна и живе дава почти на църквата и това вече взема и хитарно за мен. Слава на Бога. Добре, опазил те Господ. Добре, да се изправим, ако има да ви. Турция започва нови военни действия в Сирия, само като пратници. Срещу кюрдите и въобще... Еми, кюрдите, навинам да знам, братята ги там, кюрдите ги настройват. Не знам дали знаете, но кюрдите са... Историците свързват, че са роднини на прабългарите. С кюрдите сме роднини, имало там една трета от думите, са близки на български език. И какво да правим? И те са от Яфет. Те са от Яфет, а турците са от Сим. От Сим. И сега, нали, някои брати там проповядват, че от турците ще бъде антикриста. Няма да бъде от турците. Ще бъде от кюрдите, а не от турците. Не, аз не казвам, че бъде от кюрдите, но по-вероятно е да бъде от кюрдите, отколкото турци са потомци на Аврам. Може да не бъде еврей. Са потомци на Аврам. Са ли ирански? Моля? Са ли на иранците близки? Ами там идвал, там. Добре. Молиме се и за сирийци, защото има много християни в Сирия. Които в Сирия християните гинат. Стоят верни, избиват ги. А не, тук малко, не, господи, защо така пана температурата на 0 градуса? Дали? А те хората там гинат. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че ни събра на това място, което е осветено от служенето на твои свещеници и от твоето присъствие. Амин. И вярваме, че това е дом Божий. И ти си казал, че всичко Божия дом се освещава чрез Оня, който го обитава. И затова вярваме, че ти обитаваш това място. Това свято място ти го обитаваш и затова те молиме
за тия, които служат на това място, за тия, които посещават това място. Да ги благословиш, да ги помилваш, да ги пазиш и да им помагаш, Господи. Молиме те за всеки един от нас да минеш от темето на главите ни до пръстите на краката ни. С тая сила на Святия Дух, с тая благодат на Святия Дух и да изгориш всяка болка и всяка немощ от сърцата. Молиме те да очистиш умовете ни, сърцата ни от всичко това, което се опитва лукавия да ни заблуди, да ни отклони. Молиме те да ни очистиш от фарисейския квад, от гордо, че ние сме нещо повече от другите. Молиме те, Господи, да ни научиш да обичаме грешниците, както Ти ги обичаше. Да приеме човеците такива, каквито са, и да им помагаме с каквото можем. Господи, ние те молиме за тежко болнице, молиме те за Валентина. Господи, Ти знаеш, че се е възгордяла, сега се смирява и щом се смири, Ти я повдигаш. Но те молиме да я дигнеш от леглото. Амин. Както си дигнал паралитика, който го доведоха четиримата му приятели и го сложиха пред краката ти и ти каза, синко, като ви да вярата им, прощават ти се греховете. Фарисеите вас негодуваха, но ти им отговори, за да знаете, че син човечески има право да прощава грехове, каза на парализирания. Стани! Вземи си постелята и иди от дома си. Господи, ние за сега ходиме двама или трима и водиме сега при Тебе, Валентина. И те молиме същите думи да се кажат и за Валентина. Господи, ние вярваме, че си мощен и силен, да я изцели. Амин. Да я вдигнеш. И тя наистина много говори, но това нейно много говорене да стане за прослава на името Ти. Амин. И да свидетелства по църквите, че Ти си я вдигнал и правил на нозете. Помилвай я, прости греховете и Господи, докосни и кажи, да ще прощават Ти се греховете. Също те молиме за брат Васко. Господи, благодариме Ти, че е по-добре, че по-малко започва да се храни. Ние те молиме да го видиме между нас, да дойде така, както направи с Митко Шишко, с това огнено изцеление, за което лекарите бяха се отказали да го лекуват и го върнали обратно в дома му и Ти го изцери за един миг. Така, с това огнено изцеление изгори раковите образования и унищожи, Господи, всичко това, което от лукавия и изцери този наш брат. Дай му съвършено изцерение. Милост, Господи, за тия люди, за които ги споменахме, сега отново ще ги прочета. Молиме те за сестра Етел. Нейният дядо мисля, че е евреин, но това няма значение, той е Аврамов син. И ние те молиме, Етел, Господи, е укор, има укор от човеци от евреите, защото според Моисеевия закон, такива дедите им, бабите им са извършили гнусни сексуални грехове и затова си ги наказал с бездетство, да умрат бездетни, но Ти дойде, Исусе, и вдигаш всички проклети на човеците и върху Етел има, ако има проклятие, ако има такъв наследствен грех, покри всичко с Твоята кръв и освободи я, отвори отробата и ето ние вярваме на това видение, което даде на брат Панчо, че тя ще води дете заедно със себе си. Молиме те за Алекс и цари във ръците му, помогни му, Господи, възстанови цялата отделнителна система. Молиме те, Господи, и за моята племенница Румяна и цари съвършено. Не знам какво стана, операцията е плочлива. Молиме те за Емилия и Кристина,
и две момичета болни от шизофрения. Трудно е на бащата и на майката, много им е трудно, Господи. Молиме Те да ги докоши, да ги развържиш. Това демон на шизофрения. Същата участ е и в това нещастно семейство, дома на Розалия. Кристина ги държи по цели нощи, не могат да спят. Милост за Цецка и Николай. Моля Те сега за Елия. Изцелиш Ти твоената жлеза, изцели хранопровода. Нормализирай умяната на веществата. Молиме Те за Емилия също, за Радостина, за Петя, за Русица Ганева. Господи, изцелиш Ти твоените жлези да заработят съвършено нормално. Молиме Те сега за Димитър Ячев. Господи, помилвай го. Изцели очите му. Ето, чуваме за изцелени хора. И аз съм видял Димчо е свидетел, когато ги попитах в Самоков. Сляпата Сашка прогледна ли? Тега, да, прогледна, ама после почина. Какво почина? От бъбреча недостатъчно. Аз съм свидетел, че ти изцели това момиче, което беше сляпо. Затова те моля за Димитър и цари очите му. Амин. И цари очите му да прогледа ясно, да вижда и чете слово. Молим Те за Величко Джамбазов. Има рак на устата, карцином. Той вярва и иска да се молиме за него. Господи, плодът мирния договор сложи в сърцето му. От сърце и душа да се покая. Да приеме този мирен договор като съвършено лекарство, че ти си изговорил тези думи, който от сърце го приеме, ще бъде изцелен от рак. И изцели Величко Джамбазов от този рак и изгори раковото образование, а демона на рака го свържи и го пропади от живота му. Молиме Те за Георги, да му помогнеш и да спасиш душата му. Господи, молиме Те сега за целият дом на брат Мирослав Джамбов, той е в Германия. Смили се за него, пази го, помагай му там в Германия, той тайно с жена си Гергана. Са в чужда страна, странници, имат нужда от твоята помощ. Техните сърца са тук в България. Мили се за Мария, за Илия, за Калина и за Снежа, Славена, защото те са негови чада. И ние те молим да чуеш молитвата му и нашите молитви. Славена я познавам и знам, че е упорита, помогни да дойде до спасително покаяние, за да не гори в огненото езеро. Молиме Те, Господи, за Симона, освободи от нечистите духове. Духове нечисти, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме. Напуснете духа на Симона, напуснете душата на Симона. Напуснете тялото на Симона и отивайте там, където Бог ми определил място и не се връщайте. Престанете да я атакувате и да я тормозите. Молим Те също и за Гергана. Болна от грип. Дух на грип, напусни тялото на Гергана. Отивай там, където Бог ми определил място. Смили се за Маргарита, Господи, и цари от дископатията. Смили се и помилвай и тая душа. Слава да бъде името Ти. Господи, молиме Те за спасението на Антуанета, на Лиляна, на Янка, на Маринка, на Славка. Молиме Те за работа на Цветозар. И за Кристиан, молиме Те и за Георги Тошев, Господи, познавам един Петър Тошев, дали това е сина му, не знам, но и да не е сина му, с
Смили се на тия хора и помилвай. Има много хора, които сме те молили, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. И изцерявай души святи със силата на изцелението в Исусовото име. Ти си животворящ дух, ти си утешителя, ти си Бог, души святи. И затова те молиме, защото вярваме, че си везде същ. В Исусовото име те молиме. Премахвай главоволия. И царявай, Господи, уши. Амин. И царявай очи. Амин. И царявай високо кръвно. Амин. И царявай гърла. Амин. И царявай уста. Амин. И царявай бели дробове. Амин. И царявай бронхи. Амин. И царявай стомаси. Амин. И царявай панкреаси. Амин. И царявай черни дробове. Амин. И царявай жлъчки. Амин. И царявай кости и стави. Амин. И царявай генитали. Амин. И царявай кожни заболявания. Амин. И царявай... Алелуя, раве домбарай, Господи. Господи, коксартрози. Алелуя. Амин. И изцелявай рани на краката, по ръцете, кой където има някаква рана, да бъде изцелена. Сега те молим за нашия брат Светлин, Господи, с някакво тежко желязо го отдалило и му отсекло половината. Нокът, смили се, Господи, много боли, аз съм пател така на пръстите ми. И те моля, Господи, да го утешиш, да прекратиш болката. Лекарите го оперирали и да се възстанови съвършено. Амин. Да не загуби пръста. Амин. На дясната ръка, ако е и на лявата да е, това те пречи на работата му. Благослови го него, ако нещо ти е съгрешил, смили се за него. Амин. Смили се за детенцето му, беше нещо болно. Да. Благослови целия му дом и целия му род. Молиме те за брат Коста и за целия му дом и за жена му. Молиме те за свещеник Илия, за Мариана, там където са с тия разправи, които имат в църквата или в правец. Господи, смили се за тех и дай им да се замислят дали не дават повод за тия разправи. Ние те молиме, Господи, да ги водиш към спасително покаяние и подари спасително покаяние на майката на Мариана. Наистина болният човек му е трудно да издържа, трудно е да търпи, но те молиме да й подари спасително покаяние. Да разбере, че до тук е нейното командване и от тук трябва да се смири и да се наведе, за да можеш да й цариш. Благослови детенцето й. Ани ли се казваше, не помна. Благослови ги. Благослови сестра й. Благослови целия им дом, двете им дечица. Господи, благослови това семейство. Даниел е твой чадо. Смирен, кротък човек, благослови. Делото на ръцете им да благословят това, което вършат. Молиме те, Господи, сега за младите. Ти си световник и те молиме тия, които ти си избрал да ги събираш, да създават семейства, да раждат, да увеличават населението на България. Благослови ги, в нашия списък са много, ти ги знаеш. Моля те да ги благословиш изобилно. Амин. Милост, Господи, за домовете, за семействата. Да, Господи. Не е редно, Господи, да се развеждат християни. Вместо виждаме, че се пият, развеждат се, карат се. Моля те да ги помирава. Давай на сестрите смирение, давай мъдрост на мъжете. Господи, да не ставаме за укор на неверващите. Смили се, Господи, сега те молим и за брат Христо и за Панчо. Благодарим ти, че ти им даваш някои верни откровения, видения, да ги пази, да не се опитват
от името Твое да налагат своя воля. Защото това е страшно и ние знаем колко хора пострадаха такива пророци и си заминаха и ги няма между живите, защото се опитваха да използват името ти, за да налагат волята си. Да не бъде това с Панчо, да не бъде това с брат Фи, да не бъде това с никой от нас. Слава да бъде име. Моля те, благослови ни, помилвай. Освети ни, Господи. Слава да бъде името ти. Прегледай всеки един от нас и кой от каквато нужда има. Снабди и материалните ни нужди. Помилвай ни. Слава Тебе. Сега те молим за България. Господи, опази ни. Ето един вятър изпод плаши хората. Ами, ако дойде огнен вятър, както е писано, че ще дойде и ще изпърли цялата Вселена, къде ще се скрием и как ще може да устоиме на изпитанията, които идват върху Вселената, когато Словото ти казва, праведният едва ще се спаси, а где ще се денат нечестивите. Затова те молим, Господи, все, що има да дойде върху тая Вселена, земетресения, наводнения, бури, урагани, опази ни от тях. Амин. Опази ни, Господи, амин, Господи, нас и домовете ни. Амин. Слава да бъде. Слава Богу Богу. Милост, алилуя, Господи, милост и за страната ни, дай мъдрост на управниците, да не разделят народа, да не лъжат народа, но да се свестят и да се опомнат и да правят това, което е полезно за този народ. Не допускай България да се приеми тая конвенция или каква е за трети полове. България няма трети полове, има в целия свят мъж и жена. Моля те да не изпращават децата на България тия нечестивци. Милост за страната ни. Господи, помилуй. Благодарим ти, молим ти сега за брат Георги, бъди с него в Финландия да носи благата вест, употребявай го за благословение, ръководи го, пази го от всякакво зло, пази го да бъде жив и здрав, да работи и да благоуспява всичко, което върши. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за Симеон, вразумявай го. Милост за този човек, който Лили представи за работа, не го знаеме кой, но ти точно това искаш, да работиме, да се трудиме и своя си хляб да ядеме, а и на други да помагаме. Затова те моля да му намериш най-подходящата за него работа, да може да се труди и да изпитва удовлетворение от работата. Благослови брат Тодор, Патриков, дъщеря му я пази, укрепи здравето и силите ни. Моля те, Господи, сега за бащата на брат Иво, там където е в болницата, докосни го. То първо те молим да докосне сърцето му. Сърцето му, Господи, промени. Ти променяш сърца и вътрешно си. И сега като лежи там, моля ти, прати ангела си да му напомня Твоето слово, да го насочва към Голгота, към кръста, да извика от цялата си душа и всичките си сили и ти си мощен да го спасиш и да го изцериш. Моля ти, Господи, изцери го и помилвай го. Слава Тебе, благодариме ти, молиме те за малката Бойка. Промисли и за нея, и за работа. Молиме те за Цеска и Василий, целия им дом, за Антоанет. Не знаем, не знам какъв е този сън. Може би той ще се ожени скоро, да бъде благословен с това момиче, което и да е то, ние не знаем. Моля те да ги благословиш и да ги опазиш от всякакво зло. Благослови и брат Павел. Той има проблеми. Саме, майка му си отиде, баща му си заминал. Молиме те за брат Пошидар, молиме те
сестра Мария, молим и те, Господи, за брат Димитър, за Полина, за Таня и синовете, молим и те, Господи, за брат Иван и целия му дом и род. Господи, помилвай ги. Смири се за Цонка и за брат Иван Боже, смири се и за жена му и тия речистивци, даровисти, там, които са ги отклонили от вярата, разкри им какво представляват и какво носят домовете, за да бъде изцелен и той да бъде спасен и целия и дом. Благослови и помилвай ни, кога другите благославяш, Господи, смили се за мене и помогни ми това кръвно налягане да се нормализира. Смили се, Господи, и помилвай ме и благослови моята сестра, Господи, и на нея и дай мъдрост, и нава през изпитания, да се укроти духа й, да не роптае, но да уповава на Тебе. И така, като уповаваме на Тебе, надяваме се, че Ти ще ни опасиш до край, за да не изгубим вечния живот, а да го опазим и да бъдем там, където Ти ще бъдеш през вечността и да гледаме Твоята слава. Слава да бъде името. Никой от това събрание да не липсва на Твоята сватбена вечера в небето. Господи, желаеме тук на земята и във вечността да бъдем с Теб и с Твоите свети. Слава да бъде Нима. Алилуя, слава Тебе, Господи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведете в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа сега и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и сиди отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете и благодарение казвам. За Валентина, брат Петя Семерна,
града на православна църква. Сега едно съм, а та има света, троица е там горе, за универсиада. Гледам така тя, нали, подпретиме някакви вътре. Абе, ще питаме кой е отношението към православната. Може да се е настроили. Това виждам това. За момент си, за много кратко време. Да, виждам. Васил Васков. Това не се внушава, ама ще го прочета, това чувам това казвам. Какво е отношението към жените? Това чувам това казвам. Може би грешат и двамата брати. Аз знам само, че един беше много наскърбен, като имал приятел, тя го зарязала и той беше... О? Един от двамата, не мога помня кой, беше много наскърбен, имал приятел, тя го зарязала. Преди го ли, преди повече 10 години? Голема работа. Тя не е за него. Тя отиде с някакъв шейх там, някакъв арабски. Не знам, помня, той беше много, наскърбен беше много. Това е търсило, това ще намери. Сега за Румяна, за който каменица. Да. Виждам едно такова, като е видно. Абе, една шоколадна бобона квадратна виждам. Uh-huh. А, има съвлазан някакъв при Румяна, ще ви кажа. Добре. А, рак на устата, пак същото видение се повтори. За кой? За рак на устата. Пак така, кутия, дето пускат монети и виждам, че рак на устата. Падат монети такива. То бе, вече по 50 стотинки ли падат вътре в процепа на кутията. Аз това виждам. Абе, как е с сребролюбието? Попитай го. Човек може да е беден и да е сребролюбив. Може да е богат и да не е сребролюбив. Да знае как да си управлява парите. В това сме свидетели на такива неща, да не ги повтарям. Един просеше пред църквата на Бачо Киро и после намерихме, аз не съм да има там брат, един брат Петър, като почина, едно корито, пълно с монети и древни пари. Едно корито, одеше бос, през зимата, минус 20 градуса, окъсан и стои пред вратата на Бачо Киро. Нали? Беден човек, но сребролюбен, Каперник, натам. Като се молеше за грипа, пак го чувам, грипа е демон. Аз за себе си, като тръгна към черква, почти съм болен, тук все едно ме атакува, като се прибира цяла седмица съм здрав, благодаря на Бога. Ами, значи редовно трябва да ходим на църква. Така е при мене пък, друг може друг, не знам. Запалът се на този човек, който пострадал, много трудно се явяваше нещо като цвет, нещо. И накрая се яви магарешкият трън, дето цвети като розово. Виждам го такъв цъфнал един-два цвета. Това е. Магарешки трън се използва за проблеми на сърцето. Вятър. България. Аз, понеже тук ми се каза да повече да приключа с новините, пошли слушам и да гледам. Не знам, че видях само там по край колата, нека работи беха ми разметнал, викам кое, а то вятър. Значи, за вятъра този силен, чувам, това е за Ерусалим. Е, защо за Ерусалим? Ние какво сме ми нови за Ерусалим? Еми, гласуваме, че сме против да е столица. Против кое? Ти не заразбрали това нещо? Какво сме се гласували? Нашето правителство е гласувало в ООН против Израел, да бе, а Ерусалим бъде столица на Израел. А, гласувало е. Е, не знам. Аз го знам и Господ го знае. Ама целият свят да гласуваш ще изпълни пророчеството на пророк Захария. И Ерусалим ще бъде възстановен както си беше. И който посегне на Ерусалим ще се изкилява и той ще стане тежък камък. И ще се изкиляват всички, които се напълнат, взимат Ерусалим. Това ще стане. Това ще стане и затова от сил правят там, не се чудете, тия джихадисти, тия, те оправят пътя за 200 милионната войска, която трябва да дойде да смаже Ерусалим. Падне огън от небето и ще стане поражение, ще ги насмете Господ и ще ги обърне. Каквото и да става, каквото и да става. Но ние трябва да знаем на коя страна да ставаме, защото като застанеме на страната срещу Ярусалим, срещу Израел, станаваме на страната на Антихриста. Кой е срещу Израел? Кой е срещу Ярусалим? Тук е на Антихриста. Може ли Исус да е против Ярусалим? И вие знаете сега,
аз ги намразих арабите, защото тук нашите говореха, лъжеха, че това са направили, това са направили. И отивам в Кайро, запознавам се с Георги Калоянов. Може да е родина на нашия брат Иван Калоянов. Брат Иван Калоянов и да пренася. А викам, ти що лъжеш в работническо дело, че египтаните са свалили 100 еврейски самолети. Вика, ако не лъжа, няма да съм кореспондент. Пред Бога ви говоря. И дадено ми е право, дадено ми е право да пиша 70% неистина. И ние четем тия вестници, в които 70% неистина. И четем тия лъжи, и като ги чуем и ги пренасаме. Ти чули, ти чете ли там какво пише? Когато беше конференцията, тук е първата, вероучение или религия, американците, аз още имам тази по-голем формат Библия, нали? По заповед на Людмила Живкова, напечатана, тя е по-голем. Е така. И американците ни раздадоха на всички присъстващи на конференцията по една такава Библия. И на другия ден пишем работническо време. Американците раздават на християните вражеска литература. Вражеска. Е, за комунягите е вражеска. Ето е, вражеската им литература. И ние четеме тия вести и ги разнасяме, чули, видели и същото е по телевизора. Същото оня ден гледам, не, мен не ме интересува, но гледам новините. И това е тръмна и тръмна и какъв на американците. Мен е избрал американския народ. И аз, като президент, поставям на първо место в живота ми американския народ. И това трябва да правят всички президенти. И следващия коня. Чухте ли? Чухте ли? Американският президент каза, че всички президенти трябва да поставят на първо место Америка. Е, какво е това? И ние го повтаряме. Чухте ли? Ама чухте ли какво каза? Ма не е казал това човека, бе. Той каза, че всеки президент трябва да повтаря на първо место неговия народ. Българския президент, българския, руския, руския народ. Това е редно, това е нормално. Това е нормално. Изопачават и това думите на... И затова, молим ми се, Панчо, не ни занимайте с политика вече, защото се вмъква тук някоя лъжа и ние почваме повтаряме, отиваме дома, казваме на други и разнасяме. Това не е парета. Само за бедствия ще говоря. Да, ако има бедствия, казва и там имаше една митресение, ама само, че и те ако кажат, че вината е на еди кой си, това също не може да е верно. Бедствието, вината е греха. Толкова. Стрят Сонка, нейните роднини, там виждам един ключ, трещотка и един кедор е нещо притегано. Ами дай Боже Господ да ги попритегне там нещо да се стегне. Друго. И последно, мисля да го записам, а ще го кажа, защото го чувам не е от мене. Да. За третия пол. България твърде малка, за да приема трети пол. Има ли логика? Няма ли? Не знам. Ще поживем, ще видим. Защото в тези цифри или трети пол ще има... България твърде малка за третия пол. Малка, голема. Да ни пази Господ. За Светлин. Да? Виждам да гори свещичка. Ама не е най-малката, по-голяма свеща. Значи той си вярва, човека и се може. И ние трябва да... За Румяна виждам един парен локомотив, истински голям, който върви и изпуска обаче съвсем малко пушек от комина. Не, не, съвсем малко. Почти невидим.
Защото ние пускат пара, бяла пара, черна пара. Край. Слава на Бога, че доси отрав. За момчето, което се изпуска, виждаме едно кречетало от светло дърво, държи го някой, но не го върти. Не дига шум, само кречеталото се вижда. Не би да го притеснява някой, да му се кара на кречетало. Защото то не е виновно, момчето, и ако се изпусне, може би, пак, какво си направи? Трябва да го разберат. Това е масово явление, особено за душевно болните. Родините не приемат. Не са съгласни. Защо не са съгласни? Защото да не се изложи дъщеря, да не се изложи сина. Не е вярно. А е вярно. Нали? Диагнозата е такава, ще запамия, моли ми се, Бог да ме освободи. Момчето обича тук. Първо чете в Штатите. 25% от населението в Штатите са преболедували шизофрения. И са създали семейства, и имат деца. Преболедували. Тук като кажа шизофрения, край! Край! Но не е край. Не е край. Има Бог. А майката на Мариана, виждам една жена облечена във военна тъмно синя униформа с фуражка и козирува. Е, тя кой иска? Не, тя трябва да се покори. Е, трябва да козирува, ама трябва да така прави. За греховете ни... За Етел, за дете. Да бъде според вярата й. Амин. Тя вяра. Се надява и вярата. А тук за мястото, което обитаваме, за богослужения, чувам псалом. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Така. За Величко, рак на устата, изповед по мирния договор. За Димитър Ярчев, виждам камион с зелена карусерия ИФА, светят му фаровете, обаче слабо светят. След това, като се молихме за да мине от глава на глава и от сърце на сърце, да изцери всичките болести, виждам един пианист, който свири на пиано. Когато се моли за изцерение на рани, голям камион с синя карусерия, с три читачки отпред и от време на време, на стъклото чистачките работят. Развод на християнски семейства. Виждам две големи кафяви мечки се бият жестоко. Зробостта. Мъжете трябва да бъдат нежни с жените. Мъжените. Това как ги хапат и поди и тогава нещата не има нима разводи, да бъдат нещо. Така. Какво мило и така нататък. Все, що има на земята да се случи, да ни отмине, виждам един водоскок работи. Водоскок. Работи. Така. За безработните виждам един верижен трактор с леген отпред. Вървим.
напред. По пътищата ли? Може би разчиства пътя за работа. За работа. Или дава възможности. Аз съм имал такива думи, които ми идват. Създайте си сами работа. Много хора тук в частния бизнес, да не би държавата да го е дала. Всички тия фирми, хиляди по хиляди, те си създават бизнесата даже и сега. Някои партията им ги създаде, нека си. Някои, за някои да, но за някои не. Различно е. За бащата на брат Иво, за изтерение, виждам една кружка с подобна светлина, голяма кръгла, силно свети, много силно свети от това. И възпочитайте. Това виждам. Сега има Диан, какво прави? Ами нещо обиден ми е, какво не се обажда. Не се обажда. Не знам какво не се. И продължавам. Но... Значи внимавайте за зала, тук не поливайте. Те си имат хора, които да поливат. Не пипайте нищо по зала. Ние сме гости. Нали? Добре, не е редно, като дойде някой у мен и да почва ми полива цветята. Аз съм ги полял преди малко. И какво става? Това се преполива. Да бъдем внимателни. Кажи, имаш откровение. Ами за Валентина. Да? Валентина. Валентина. Валентина, да. Ами, значи от тук нагоре, значи някаква жена с затворен, яки с затворен цип и така качулка. С такива колички. Така, да. И това? Така, значи от тук нагоре. Е, тук е облечена, трябва от тук надолу да се облече. Надолу не съм я видяла, да. Да, да, разбирам. Тя до тук става вече, да сяда на тол. И да завършим. И ще ви помолим и я бързаме с Димчо веднага, трябва да отиваме с Валентина. Ако трябва някой да го помазва, брат Патриков да върши тази работа, и брат Иво, които желаят, трябва веднага да заминем. И сега благодата на нашия Господ и Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог от три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете. Амин. С родовете. Амин. С съседите. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. Църквата на Господ Исус Христос в България. Амин. В целия свят, сега и до века. Амин. До скоро.